много пъти образа на бизнеса пред потребителите и това да има определен вид провокация не се приема от страна на собствениците на дадените бизнеси, а точно обратното. Той се оспорва. И се оспорва до толкова, доколкото тази провокация или видовете провокация да съществуват в дадения бизнес. Ако провокация е налична отстрани в други бизнеси, тя се приема. Но ако тя трябва да тръгне от конкретния бизнес, то е супер неприето това нещо. И се получава един такъв дисбаланс между това какво бизнеса иска и на какво е готов, за да го получи. А добре, защо имаме скрупули? Примерно, да речем една голяма компания, която е супер популярна за храни, доставки и така нататък, използват едни известни певици, страшно много пари са набити в един клип. Между другото, въпросната компания все още не е на печалба. Толкова много години ние сме свикнали с нея, но тя още не е на печалба. Защо те могат да го направят това? Една кварталната пекарна не може да си го позволи. Защото когато бизнесът е достигнал едни по-високи нива на развитие и на популярност и вече е изградил образа пред потребителите и този образ е достатъчно сигурен, надежден образ, който има доверие и доверието се припознава у крайния потребител, то тогава той може да си позволи да бъде по-провокативен. Но когато бизнесът първа стартира, няма как той да бъде от самото начало провокативен, защото това ще направи един образ пред крайния потребител на компания, бранд, на който не може да се довериш толкова лесно.